В това филмче ще ви разкажа за мъжете от нашето семейство, участвали във войните на България след освобождението. Първият, когато ще споменем, е моят прапрадядо Иван Ганев Иванов. Иван Ганев Иванов е роден в село Кръшно, Търговишка околия, на 19 май 1893 година. Дядо Иван е третото дете на баба Дона и дядо Гани от общо 10. Той е бил рус и красив. Неговият баща, прапрадядо Гани, е бягал от Старозагорското клане, което продължава от 19 до 21 юли 1877 година. Дядо Гани е бил само на 12-13 години. Семейството на дядо Иван Куклата се приселва в село Кръшно, където той е роден. След известно време, те се местят да живеят в село Синевода, където са закупили 400 декара ниви и воденица и 50 декара бахча. Когато дядо Иван и баба Вангелина са се оженили, дядо Иван е бил 17-18 годишен, а баба 19-20 годишна. Това е станало през 1910-1911 година. Със сигурност се знае, че баба Вангелина е била 2-3 години по-голяма от дядо Иван. Той е бил много буен, малко девичък, глезен, като първи син на богато семейство. Припускал на буйния си кон. Затова решили да го оженят по-раничко. И баба Вангелина с укроти се с облаго да му затяга малко по малко юздите. Като се върнал от войната, баба Дона му отделила Исака да си направи къща и да поеме отговорност за семейството си. С благия характер на баба Вангелина изградили едно много уважавано семейство в село Синевода. В младите си години Иван е бил мобилизиран 3 пъти. Той е участвал в Балканската война от септември 1912 до май 1913 година, Междусъюзническата, другото име е Втората Балканска от юни до юли 1913 година и Първата световна война, юли 1914, ноември 1918 година. Ще кажа няколко думи за Старозагорското клане, от което е бягал дядо Гани. След битката при Стара Загора, българските опълченци и войници на генерал Гурко се оттеглят към връх Свети Никола в прохода Шипка, а османските войски завземат града. С навлизането си в града, тогава с население около 25 500, войниците на Сулейман Паша избиват 14 500 българи от града и селата южно от града, а други 10 000, предимно млади момичета, девойки и жени, са отвлечени и продадени на робските пазари на османската държава. Значителен брой българи са избити и в старозагорските села и по пътя им към Стара Загора. Само в църквата Света Троица са изклани 2500 души. Избити са и събралите се в Света Богородица и Свети Николай. Храмовете са обстрелвани с артилерия и изгорени. Това е може би най-голямото документирано клане в българската история и един от най-трагичните моменти за Третата българска държава. Клането е по-голямо и трагично от това в Батак и Перущица. Стара Загора е най-големият европейски град, който е бил унищожен и изгорен през целия 19 век. Ние не знаем нищо за останалите близки и роднини на дядо Гани. Неговият спомен е, че той е останал съвсем сам, без никого. Малкото останали живи се спасяват с бягство в Северна България, където престояват до пролета на 1878 година. Много от тях не се завръщат повече в Стара Загора, както и моят прапрапрадядо Гани. Дори много тогавашни съвременници смятат, че повече на това място няма да съществува град. В държавните архиви намерихме малко информация за дядо Иван като войник в Първата световна война и списък с участници във войната от 19-ти разградски пехотен полк, сред които е Иван Ганев. Иван Ганев Иванов. Чин, редник, част, 19-ти пехотен полк. Награден със знак на военния орден за храброст, 4-та степен. В апартамента на баба и дядо в Разград намерихме стари снимки на дядо Иван през Балканската война, една от която е датирана 26 септември 1912 година. На снимката са дядо Иван с военните му приятели на около 19 години.
Предполагаме, че младият войник застанал в средата е Драган Дойчев, за когото ще стане реч по-нататък във филма. Отзад на снимката има писмо, написано от дядо Иван от фронта към семейството си в Синя вода. Изпратила писмото от град Лом Паланка, днешния град Лом, разположен на река Дунав. Балканската война, наричана още Първата Балканска война, е военен конфликт между Османската империя от една страна и съюзените България, Сърбия, Гърция и Черногора от друга страна. Продължил от 26 септември 1912 до 17 май 1913 година по стар стил. Победата на съюзниците слага край на петвековното османско господство на Балканския полуостров. Империята губи всичките си владения на полуострова. Останалата част на Тракия, заедно с Източна Македония, попада под българска власт. Сърбия завладява Косово, Северо-Западна Македония, Гърция, Епир, острови в Егейско море, Юго-Западна Македония, Сосолон. А скоро след Лондонския мирен договор е създадена независима албанска държава. Споровете за Македония водят до разрив в Балканския съюз и до Междусъюзническата война, Втората Балканска. Междусъюзническата или Втора Балканска война е въоръжен конфликт между България от една страна и Сърбия, Гърция, Черна гора, Румъния и Османската империя от друга, през лятото на 1913 година. Мирните договори не решават противоречията между балканските страни. Значителните разходи и жертвите, дадени във войната, засилват тяхната икономическа и финансова зависимост от големите европейски държави. С избухването на Първата световна война, юли 1914 година, военните действия на Балканите са подновени и България през септември 1916 година се включва пряко в Първата световна война. В Синя вода дядо Иван е живял повечето от живота си, около 70 години, и там се раждат децата му. С баба и дядо отидохме до това село, при старата къща на дядо Иван. В съседната къща срещнахме едно семейство. Фатме и Незри Белялови, така се казваха, ни показаха съседната къща, т.е. къщата на дядо Иван. Те ни разказаха, че са се преселили през 1974 година да живеят в Синя вода. Дядо Иван, като възрастен, се преместил с баба Венгелина в село Ловско при сина си Тодор през 1966-67 година. Той бил горски, т.е. работник в гората. След 2-3 години дядо Иван се преместил да живее в Разград, в къщата на дъщеря му, нашата прабаба Динка. Това стана през 1969 година. На 8 февруари 1971 година дядо Иван починал на 78 години. Следващият мъж, за когото ще разкажа, е приятелят на дядо Иван, впоследствие станал член на нашия род – Драган Дойчев Стоянов. Драган Дойчев Стоянов е от село Дъбене, община Карлово. Той е роден около 1890 година. Като е бил малък, семейството се е преместило в село Трапище да търсят повече земеделска територия. Възможно е бягането да е станало заради избиването на населението и изпепеляването на подбалканските градове. Когато Драган стана на 19-20 години, той е мобилизиран и присъединен към 19-ти разградски пехотен полк за Балканската и след това Първата световна война. Когато Драган стана на 19-20 години, той е мобилизиран и присъединен към 19-ти разградски пехотен полк за Балканските и след това Първата световна война. Там той се среща и сприятелява с прадядо ми Иван. Сега ще ви разкажа за участието на България в Първата световна война. То включва бойните действия на царство България в Първата световна война и обхваща периода от 14 октомври 1915 година, когато царство България обявява война на кралство Сърбия, до 29 септември 1918 година, когато със Солунското помирие страната капитулира. Дълго време страната е убеждавана и от двете главни сили, Антантата и Тройният съюз, да се включи в войната. В
крайна сметка, България застава на страната на Тройния съюз, което съюза си осигурява изключително силен и важен партньор на Балканите. За разлика от България, всички други балкански страни, с изключение на Османската империя, са част от Антантата. След поредица от успешни сражения, на 1 септември 1916 година, царство България обявява война на Румъния. Българските и турските войски разгромяват подкрепената от руски и сръбски сили румънска армия в Добруджа. Впоследствие български и турски части преминават Дунав и съвместно с войските на останалите съюзници превземат румънската столица Букурещ. Дядо Драган и дядо Иван са мобилизирани през септември 1916 година и изпратени на фронта в северна Добруджа, където са участвали в Тутраканската битка от 2 до 6 септември 1916 година. След битката през октомври 1917 Разградския пехотен полк е изпратен на Македонския фронт, където Иван е бил ранен в лявата ръка между втория и третия пръст. Знае се също, че Иван Ганев с други войници е бил заложник в Македония. Работил е тежка работа, по-тежка от работа на пленниците. През септември 1918 година съюзническите сили допускат пробив при Добро поле, което става и повод за Владайското въстание. 1% от българските войници отказват да воюват, вдигат бунт и се оттеглят, като в своя протест достигат до столицата. Причината за този бунт е изнемощалата економика на страната. Войската е принудена да живее от изключително мизерни дажби храна. Когато войниците се връщат от фронта, спокъсани, усъкътени, изтормозени и паднали духом, точно тогава се ражда идеята за надигането с цел София. Бунтът е потушен, което всъщност е и началото на края на войната за България. Цар Фердинанд I абдикира. България е първата държава, която подписва примирие на 29 септември 1918 година. Войната е изгубена, а в резултат на подписаните впоследствие договори, страната е принудена да изплаща милиони франкови репарации на страните победителки. България преживява нова национална катастрофа. Веднага след България, на 3 октомври, Германия и Австро-Унгария се обръщат към президента на САЩ за примирие. Австрия и Унгария решават да подпишат две отделни примирия и така слагат край на Австро-Унгарската империя и Първата световна война. На дясната ръка между втория и третия пръст е бил ранен Иван Ганев. На снимката се вижда, че му липсва едното кокълче. На втората снимка виждате дядо Иван с баба Евангелина като млади след войните. Когато се сприятелили, дядо Иван и дядо Драган установили, че дядо Иван има дъщеря Калинка, родена на 17 юли 1915 година, а дядо Драган има син Дойчо, роден септември 1911 година. Двамата войника се сватосали направо на фронта. Калинка и Дойче още били малки, когато станало това. Когато им станало време да се оженят, Калинка тримирила, т.е. не яла и не пила 3 дни през Великденския пост преди сватбата. В държавните архиви открихме информация за дядо Драган като войник в Първата световна война и списък с участници във войната от 19-ти Разградски пехотен полк, сред които е Драган Дойчев. Драган Дойчев Стоянов. Чин. Редник. Длъжност. Строеви. Част. 19-ти пехотен полк. 12-та рота. Месторождение. Село Чукурово. Околия. Разградска. Сегашно название. Трапище. Награден с знак на военния орден за храброст. Трета степен. Мотиви за награждаване. Забойни отличия и заслуги в боевете 1917 година. Драган Дойчев и Иван Ганев към края на Първата световна война. Може да се предположи, че са ранени и затова са с бастуни. Може да се направят изводите, че дядо Драган е бил редник и от по-висок чин, защото носи бинокъл и освен това яката и погоните му се отличават от тези на обикновения войник. Тези признаци показват, че той вероятно е бил подпоручик, а дядо Иван е бил офицерски кандидат. Така се подписвал на картичките към семейството си.
След войната, дядо Драган и дядо Иван се върнали при семействата си в село Трапище и Синя вода, живи и здрави. Те се останали приятели до края на живота. Двамата често си ходили на гости да си говорят за битките през Балканската, Междусъюзническата и Първата световна войни. Също така те са обичали да ходят заедно на лов с ловджийските си кучета и пушки. Следващият участник от нашето семейство, Асен Александров Стоилов, моят прадядо, е воювал през Втората световна война. Асен Стоилов е роден на 13 март 1916 година в село Долна Секирна, Брезнишко. Семейството се премества в Разград, когато Асен е бил малък, през 1920 година. През есента на 1944 година, когато българското правителство на Отечествения фронт обявява мобилизация, той е извикан на военна служба. По време на участие във войната е на 28 години. Станал обикновен войник от 19-ти разградски пехотен полк, от 4-та Преславска дивизия на 2-ра българска армия. Моят прадядо участва в Нишката и Косовската военни операции. Присъства във всички боеве на полка в първия етап от заключителната фаза на Втората световна война в състава на 2-ра българска армия. А сега малко информация за участието на България по войната и битките при Ниш и Косово. Участието на България във Втората световна война. До септември 1944 година на българската армия не се налага да участва в мащабни бойни действия. На 26 август 1944 година българското правителство обявява България за неутрална във войната и нарежда на германските войски да напуснат страната. На 8 септември 1944 година България обявява война на Германия. В същия ден войските на 3-ти Украински фронт навлизат в страната под ръководството на маршал Фьодор Иванович Толбухин. На 21 септември 1944 година 2-ра българска армия е мобилизирана за участие в Нишката и Косовската операция в Югославия. Бащата на българската ми баба, Асен Александров Стоилов, също е мобилизиран. Нишката операция, 1944 година. След мобилизацията, командването на 19-ти пехотен разградски полк получава заповед за придвижване на личния състав на полка в 4 ешелона от Разград до югославския град Пирот. На 27 септември 1944 година е дадена заповед за започване на бойните действия. По време на тази операция българските войски се окопават в района на град Миш, което позволява да се блокира пътят за изтегляне на германската група на армия Е от Балканите. В 10 часа на 14 октомври 1944 година артилерийски огън поставя началото на битката. Ожесточените боеве не спряха до тъмно. Към 9 часа вечерта противникът се оплаши и сдаде позициите си. Нишката операция завършва с успех. В резултат на това 8 града и 839 села са освободени от германските войски. Косовската операция 1944 година. Проведена е поредица от военни операции, организирани от българската армия с подкрепата на албанското и югославското партизанско движение с цел прогонване на германските войски от територията на Косово и предотвратяване на отстъплението на германската група армии Е от Гърция към Босна. В резултат на операцията германските войски претърпяха значителни загуби. Въпреки това, албанското партизанско движение претърпя значителни щети. Около 130 заловени партизани бяха екзекутирани от войниците на Вермахта, а повече от 1000 бяха убити по време на редовни битки. На 17 ноември части от група на армии Е избягаха. До 22 ноември операцията беше завършена и територията на Косово беше напълно освободена от вражеските войски. Да се върнем към дядо Асен. За бойни заслуги Асен Александров е награден с медал Отечествена война 1944-1945 година. И по-късно е удостоен със званието ветеран от войната, за което получаваше допълнителна пенсия. След войната, моят прадядо се връща от дома и до края на живота си остава активен член
на клуба на ветераните на Разград, където участниците се събираха и си спомняха за битките. Асен Александров Стоилов умира през 1997 година, а на паметника му има надпис «Ветеран от войната», напомнящ за участието му в борбата срещу нацистска Германия. В ДАА открихме някои снимки от среща на ветерани-доброволци от Втората световна война от Разград от 19-ти пехотен шуменски полк при поднасяне на венци при мемориален комплекс Братска могила в Разград. Асен Александров Стоилов е участвал в церемонията през 1984 година. Следващият участник във войната е наш далечен роднина по сватовство Енчо Райков Недялков. Енчо Райков Недялков се явява чичо на съпруга на сестрата на баба ми Петранка. Той е роден на 19-ти. На някои места пишат 9 ноември 1920 година в село Черковна, Търговишка област. Есента 1944 година, когато българското правителство на Отечествения фронт обявява мобилизация, той е извикан на военна служба. Към момента на участие във Втората световна война, той е на 23 години и не е женен. Станал сержант, на някои места го пишат кандидат, офицер, подофицер, от 19-ти разградски пехотен полк, на 4-та Преславска дивизия, на 2-та пехотна армия, 3-та дружина, Енчо е воювала в Сърбия и Югославия. Там той загива на 9 октомври 1944 година при село Личия, Власотинско, Нишка държава, Югославия. Информация от архивите за Енчо Недялков като войник. Енчо Райков Недялков. Чин. Подофицер. Набор. 1920. Част. 19-ти пехотен полк. 3-та дружина. Месторождение. Село Черковна, околия Разградска, сегашно название Черковна. Дата на смъртта – 9 октомври 1944 година. Къде е загинал? Село Личия, околия, държава Нишка. Къде е погребан? Село Равна Добрава, околия, държава Нишка. Следващите документи от войната са: първа снимка. Снимка – октомври 1944 година на българското военно гробище до село Велико Боинце, нападналите в боевете при Слав и при Равна Добрава, Сърбия. Там е погребан Енчо Недялков. Втори документ. Списък на загиналите през войната 1945 година от село Черковна. Един от тях е Енчо Райков Недялков. През май месец тази година сестрата на баба ми Петранка Гинка, тя също е съпруга на племенника на Енчо Недялков, която живее в село Черковна, посети гробищния парк, където намери паметника с паметна плоча и снимка на дядо Енчо. Също така, леля Гинка отиде до кметството и откри паметна плоча с някои от имената на загиналите през Втората световна война от Черковна, сред които е дядо Енчо. На следващата снимка е паметникът с имената на загиналите войници от Черковна и карта на днешното село. В библиотеката в Разград намерихме книга за участието на Разградски окръг във войните на България, родно Лудогорие. Там беше снимано знамето на 19-ти пехотен разградски полк, знаменосецът фелдфебел Стефан Николов и карта на бойния път на полка в първата фаза на войната, 1944 година. Следващите кадри ще са посветени на Стефан Стоянов Добрев. Вуйчо Стефан е брат на баба Цонка, майката на моя дядо Димита. Той е роден на 21 октомври 1918 година в село Недоклан, Разградска област. На 12 години Стефан е останал сирак, след като починала майка му, баба Радка. Преди да отиде в казармата, той е работил в ресторант във Варна. През 1944 година е получил повиквателна да воюва. Когато тръгнал на война, дъщеря му Пенка е била на само 40 дни. Когато се е провеждала строевата подготовка на мобилизираните войници, на Стефан е била определена позиция на предната линия. Когато един от другарите му видял, че стои на предната, най-уязвима линия, а е оставил дъщеричка на 40 дни, му предложил да се сменят местата и Стефан да отиде на задната редица, по-безопасно място.
Така и станало. Войниците си сменили местата. Тръгва пехотата в битка. Само след 2 часа пада бомба и убива част от полка. В числото на убитите се оказал и нашият герой. Човекът, който си сменил мястото с Стефан. Така той по чудо останал жив. Станал обикновен войник от 19-ти разградски пехотен полк от 4-та Преславска дивизия на 2-ра българска армия, Стефан участва в Нишката и Косовската военни операции в Югославия. Когато Стефан с дружината си седял в окопите и снарядите са хвърчали над главите им, Стефан от тряхането си е счупил зъбите. Не е бил ранен. След войната той е живял в село Просторно с жена си Радка. Войчо Стефан обичал да ходи на кино. Държал на приятелството и бил конте. Дядо Димитър разказва, че когато той бил малък и те се срещали, той му вземал ръката и питал: «Искаш ли да отидем на кино?» Също така Стефан бил чувствителен човек, кибритлия. Обичал да се закача с хората. Когато на Войчо Стефан му дошло време да се ожени, той отишъл при един негов роднина и попитал: «Ти ще искаш ли да ми станеш кръстник?» Роднината му отговорил: «Добре, ще стана. Нали си наш човек?» Стефан му казал в отговор: «Няма да ми станеш кръстник, щом само си готов, защото сме роднини.» И отишъл да пита другаде. В село Просторно до края на живота си е работил на ЖП гарата. Стефан Стоянов Добрев умира на 13 януари 1985 година от Паркинсон. Треперене на тялото. На последната снимка виждате речник на някои непознати думи, които срещнахте по-рано във филма. Благодаря за вниманието!